апостол Павел предупреждава, че в последните дни хората ще бъдат егоисти, ще обичат парите и ще бъдат неблагодарни и безбожни. Разбираш ли? Неблагодарността е знак за поколение, което е далеч от Бога. Да помагаш на неблагодарен човек е като да наливаш вода в бездънна яма, без значение колко даваш, никога няма да е достатъчно. Колкото повече жертваш, толкова повече те ще искат от теб. Притчи 17:13 ни предупреждава: злото никога няма да напусне дома на този, който се отплаща с лошо за добро. Някои хора не само, че не благодарят, но дори нараняват и злоупотребяват с тези, които са им помогнали. Ако се намираш в ситуация, в която непрекъснато се опитваш да угодиш на неблагодарни хора, спри и си припомни: Бог не те е призовал да бъдеш ничия изтривалка. Спри да даваш най-доброто от себе си на хора, които не го ценят. Благодарността е ключът към умножаване и благословение. Когато Исус нахрани тълпата с рибата и хлябовете, Йоан 6:11, той първо благодари, преди да ги раздаде. Ако благодарността отваря вратата към Божиите благословения, то неблагодарността я затваря. Не позволявай на неблагодарните хора да изчерпват силите ти. Запази мира си и следвай Божията мъдрост. Когато хората не оценяват това, което имат, в крайна сметка го губят. Някои не са останали без благословение заради дявола, а заради собствената си неблагодарност. Те не изпитват изобилие, защото никога не са отделили време да оценят това, което вече са получили. Ако искаш да живееш в Божията благодат, развий дух на благодарност. И ако търсиш мъдрост, спри да помагаш на неблагодарните. Остави ги да се научат да ценят това, което имат, преди да го изгубят. Истината е проста. Каквото не цениш, в крайна сметка ще загубиш. Гордостта и арогантността са опасни. Библията не само предупреждава срещу гордостта, тя я осъжда. Гордостта е разрушителна и измамна и може да отдалечи човек от Божиите благословения. Притчи 16:18 ясно казва: гордостта предшества разрушението, а надменният дух – падането. Някои хора са толкова изпълнени със себе си, че няма място за Бог в сърцата им. Те се хвалят със своята мъдрост, успехи и начини на живот, но не оставят място за корекция или съвет. А знаеш ли какво се случва с такива хора? Те падат всеки път. Божието Слово ни предупреждава: Бог се противи на гордите, а на смирените дава благодат. Яков 4.